Пловдив беше първият град, прият с прият интегриран план за градско възстановяване и развитие, който разписа една немандатна програма за управление. На второ място Пловдив е номиниран за Европейска столица на културата 2019 година, факт, с който всички градове в страната трябва да казах, че се хвалят и го правя в момента. Големите инфраструктурни проекти в града започват да се случват. Разгръщаме активна външна политика, която да привлече чуждестранните инвеститори в Пловдив. Опретемяване с един изключително интересен, млад и високотехнологичен град, Шенжен. Може би по-нататък при неформална установка ще ви разкажа. Много има какво да учим от Китай. Не на последно място, на база културно-историческо наследство на Пловдив е разработена мащабна стратегия за привличане на потенциални нови туристически групи. Завършвам. Накрая позволете ми още един път да ви поздравя по случай 10 годишния юбилей и да заявя, че ние имаме воля, опит и възможности да продължим посока участието на гражданите в местното самоуправление и с отговорността за устойчиво развитие на органите за местно самоуправление в настоящото и бъдеще. Пожелавам успешна работа на конференцията.